Наказание Фернандо Каранга. Полуфиналните реванши от турнира за Купата на България. Съвсем разнопосочна беше съдбата на Лудогорец и ЦСКА в тези срещи. Разградчани спечелиха и втория двубой срещу Хебър, на който мина зад гърба на Брадли де Нойер. Първа възможност за домакините. Квад Водуа, изстрел 1-0 за Лудогорец. По-малко от 120 секунди след началото на двубоя Лудогорец намира път към вратата на Густаво Босато при първото по-добро положение, което домакините. Отиграване от Квад Водуа, топка, която намира Бърнард Екпете и пак проблеми за ЦСКА в тази зона на игрището. Яков Петровски оказал се на върха на атаката, който е предвиден за идната сряда на 15 май. Лудогорец в търсене на златен дубъл за втора поредна година. Матиас Светон, изстрел, спасяване на Серджио Пат. Официално Чинков да вземе своето решение, но това е абсурдно да е червен картон, наистина. Да, червеният картон се отменя. Жълт картон за Брайан Кордоба. Играта ще бъде подновена 11-11. Юга. Подаването е за Фернандо Каранга. Той ще стигне пръв до топката и ще изпрати във вратата на Серджио Пат 1-1. Фернандо Каранга вече се е разписал в историята срещу Лудогорец и ето, че при завръщането си обратно в игра. Тук в Разград. В онзи матч Каранга беше изгонен за два жълти картона. Густаво Босато със страхотна намеса след изпълнението на... Какво се случи изобщо по на този етап? Волен Чинков запазва мълчание и играта продължава. Джонатан сега в добра позиция, успя да преодолее Босато. Изстрелно обаче преминава над вратата. Добро разбирателство в случая между Рик Джонатан и Квад Водуа. Там обаче и бранителите на ЦСКА внимаваха. Тук някъде идва и последния съдийски сигнал, който поставя край на първото по време. Всички тези мачове се изиграват през 2017 година по време на първия престой на Стамен Белчев, начало на армейците. И така, в този момент Волен Чинков постави началото на второто по време. Не малко работа имаше Чинков. Беше набързо затворената му сегата. Самия Петровски трябваше да действа скоростно, за да комбинира със своя съотборник Рик Джонатан. Много технично, също толкова красиво! Какво изпълнение от Антон Недялков! 2-1 за домакините! Вълшебно изпълнение от Антон Недялков и бившия футболист на ЦСКА се разписва във вратата на Густаво Босато, за да даде аванс на тима си отново в днешната среща. В общи линии, така както започна първото по време, нещо подобно и сега, а именно гол и аванс за Лудогорец. Много красиво е това, на което Антон Недялков ни направи свидетели. Техничната работа на Рик Джонатан, за да остави топката в притежание на Лудогорец и да я направи. За това с колко сериозна класа и широчина разполага в състава си Георги Дерменчиев. Тук пък Густаво Босато. Сега взе най-мудрото решение при цялото разбъркване и суматоха да укрути ситуацията, след като върна към Босато. Пря играта заради ето тази ситуация. Топката срещна ръката на Фернандо Каранга. На фона на развоя на ситуацията, тук ще бъде отсъдена дуспа за Лудогорец. Дори нямаше нужда и от много повторения. Волен Чинков. Ръката на Фернандо Каранга е много високо вдигната. Топката я среща. Един сблъсък между Босато и Квад Водуа. Не даде дуспа в полза на орлите. Сега го направи обаче, а Квад Водуа се разписва. 3-1 за Лудогорец срещу ЦСКА. Втори гол за Квад Водуа днес. И ето, че напрежението отново взима връх. Жълт картон за Мос Юга и Квад Водуа. Червен картон за Бърнард Екпете и червен картон за Фернандо Каранга. Квад Водуа подходи, спращайки Густаво Босато в обратния гол. Инака се захачка двамата още преди изпълнението.
Взаимодействие между току-що влезлите в игра с пас Делев и Руан Крус. Яко Петровски просто не очакваше, че тази топка ще стигне. Сега пък грешка за Лудогорец. Матиас Фаетон с възможно спасяване на Серджио Пат. Последни секунди на тази среща. Ето го и последния съдийски сигнал на Волен Чинков, дами и господа. Лудогорец е шампион на България по футбол за сезон 2023-2024.